И се наложи денонощно да работим заедно с за господин Каримански през миналия парламент. така че е, известна близост и избежност се създава. Добре, можете ли това да го кажете за другите си колеги от е, останалите формати, О, Съвсем от етурната, определено които, си, мога. Които се занимават с бюджет. По, да Поне с колегите, с които вече така става скоро година е, се сме в бюджетна комисия, е, със сигурност е, се развива там взаимно разбиране и доста сериозна доза. Уважение, въпреки различията, които разбира се има между нас. Има ли различия по отношение на визията за бюджет 2022 и къде могат да бъдат откритите? Като честно да ви кажа, понеже съм убедена, че в някакви ситуации а, този въпрос плаши, за да не излезе някаква медийна интрига, че има да. пропукване в коалицията. Няма нищо лошо да има разминавания. Напротив, по-добре да има разбира спорове. Разбира се, сега, къде... коалицията има една много важна котва. Господин Каримански няколко пъти е спомена. Това е подписаното споразумение. И особено приложенията. Към него, които са в конкретните области, специално в бюджетната област със сигурност, но това е котвата, не обхваща абсолютно всичко, което живота ни предлага. Примерно, когато се разработваше споразумението, още не се знаеше, че толкова ще се изостри проблема с енергийните цени и още не се знаеше, никой не беше чувал за Омикром. А, така че ето, а, живота продължава да се развива, така че по тези въпроси, които не са предвидени в споразумението, разбира се, ще има, а, те ще изникват проблемите, ще трябва да се обсъждат, ще има различни мнения, неизбежно а, и който иска да прочете в тези различни мнения някакви конфликти или разпад на коалицията, ще може да го направи. Къде ще има разминавания, обаче, според вас? Ще има ли ситуации, в които една формация, един политически субект от коалицията ще иска повече пари в едно или друго перо, докато другите три няма да искат това? О, неизбежно ще има и такива, такива развития, само като пример, а, и напълно в, а, в а, нормално и, и, и очаквано колегите от БСП, които са предполага най-лявата формация в коалицията. Така, така би трябвало да бъде. Настояват така, с, с, с съответната аргументация, че би трябвало да не се притесняваме от по-големи е, бюджетни дефицити, докато, примерно, от Демократична България, особено в мое лице, аз съм пък човек, който, с който да се притеснява от бюджетни дефицити и да има нужда много сериозно да бъде обещаван, у, убеждаван, за да, за да приеме нещо подобно. При положение, че имаме данните за а, така предварителните а, за изпълнението на бюджета Касо за 2021 че ще има един а, дефицит от около 4 милиарда лева или 3% от брутния вътрешен продукт. А, вече можем да спорим почти до безкрай дали за 2022 трябва това да намалее или пък да се увеличава. С оглед и всеки ще има своите аргументи, повярвайте ми, а, но а, не очаквам да има а, някакво раздиране на коалицията по този въпрос. Най-вероятно ще бъде обсъдено всичко. Ще премерим, поне намерението е това да правим бюджет на комисия, да мерим седем пъти, преди да бързаме да режем. Много е добре това дано да го направите наистина. Като лесно се реже, лесно се да. прекрояват а, закони а, и всякакви нормативни актове, обаче резултата не е винаги след толкова много рязане и прекрояване да. е позитивен. А, кажете ми, понеже с господин Каримански обсъдихме компенсирането на бизнеса по отношение на електроенергията, в това число и а, на битовите абонати и бизнеса по отношение на природния газ. Обаче не говорихме за инфлацията, на ни остана време. Държавата да. трябва да предприема стъпки по отношение на някакъв вид овладяване на инфлацията, което много от вашите колеги казват, че не е възможно. Единственото, което може да направи държавата е компенсаторна политика. Така, значи по отношение на енергийната инфлация, която има своите специфични причини а, и в България отделно български причини, а, може да се направи компенсация, наистина което ще разгледаме, както се разбра още на 6 в комисия, съвместно заседание с енергийна комисия, различните предложения и ще видим точно как ще продължим напред с компенсирането на бизнеса. Разбира се, самия бизнес трябва да бъде включен в тези обсъждания. Що се отнася до останалата част от инфлацията, там наистина аз съм съгласен с колегите, които казват, че... Няма много какво българската държава да направи по въпроса, защото а, тази инфлация първо е, а, е една голяма част не е вносна. А, тя се дължи на много разхлабената световна парична политика, която България внася а, отвън. А, и а, в момента, в който някакво по-осезаемо установяване на економиката настъпи при това огромно разширяване на паричната база, което се случи последните а, 12, да не кажа 20 години, а, неизбежно ще има инфлационни процеси, а, виждаме го в целия свят. Българските причини, разбира се, са свързани с това, че се увеличиха ос, а, а, определени харчения от страна на, на домакинства, които получиха увеличение на доходите, а, осигурявани от държавата. А, говорим за увеличение на пенсиите, говорим за увеличение на минимална работна заплата. А, да, от другата страна тези неща стои. Нали, излизащо на, на пазара а, снабдено с пари търсене, това повишава цените. А, но альтернативата е да ги няма тези социални мерки. Всеки да. може да прецени за себе си, кое предпочита. Няма пълно щастие никога в економиката. По отношение на бизнеса, ресторантьорския бранш, а, знаете, те не веднъж излизаха на улицата в определени моменти но и в медийните си участия споделяха, че по време на служебната власт не са получили нито лев от държавата. Гарантирате ли подкрепа към тях да завършим така разговора? Същия въпрос за дадохи на господин Каримански. А, усилието на коалицията е насочено към това всичко, което е предвидено като политика в подкрепа на бизнеса, да бъде осъществено реално, да се случи в действителността, т.е. да няма забавени плащания и каквито нови плащания настъпат, да се, да се извършват своевременно. Към бизнеса. Разбира се, от другата страна никога не бива да забравяме, че срещу тази помощ бизнеса би трябвало да осигури възможно най-голямо усилие за справяне, от, доколкото зависи от самите тях, от бизнесите, с, с тежката ситуация. Това, което направихме до момента, беше, че осигурихме в последния работен ден на парламента за миналата година, продължаване на облегчения режим по ДДС за а, особено ресторантьорския бизнес. Да, това беше последното, за... което направихте да. всъщност в последния ми работен за... ден. Да, за цялата 2022 година. А, дай okay. Боже да имаме причина да го преосмисляме това, защото ковид-кризата да е приключила, но не се очаква това да стане 22. За съжаление, да. Благодаря ви много. Успешна Благодаря. година да имате. Здрава за вас и за вашите Честително близки. Честите година на всички ваши зрители и здраве и да но се сбъдват положителни емоции. Благодаря ви. Благодаря ви. Дано. Това е ден